От Казанлък до Бургас днес предстояха 197 км в тази част на България, където по традиция винаги и вятърът се превръща в препятствие за колоездачите. Роман Колцов е лидер в колоната. Руснакът има общо време 12 часа 26 минути и 6 секунди на върха в генералното класиране. Друг руснак Сергей Родашков изостава с 59 секунди на втората позиция. Третия е българинът Евгений Балев от Хемус Вивел от Троян на минута и 10 секунди от фаворита. Томас Бучечек от Чехия четвърти на минута и 12 секунди. Още 9 бегачи имат пасив до тук в обиколката от минута и 16 секунди, но до заемащия 23-то място Владимир Коев, също колоездач на Хемус Вивел от Троян, с пасив от 2 минути и 20 секунди. Всеки един в челото имаше шанс да продължи да се надява за успех. Много динамично започна етапа. Отново сме с нашия експерт-коментатор Тодор Колев. Тези атаки едва ли изненадаха някого. В случая Борислав Иванов от Цар Симеон Пловдив завъртя здраво педали в първите километри. Нормално за етапа, аз казах и вчера, в предвид атмосферните условия, вятъра, равнинния етап, това е напълно нормално, скоростта да бъде висока и да има много атаки още от самото начало на етап. Как изглеждаше през вашия поглед лидера от Русия, Роман Колцов, в средата на основната група? И напълно нормално, имайки в предвид, че той не е и толкова добър в височините, едва ли притесняваше някой от отбора на Катюши, по принцип от лидерите в състезанието. Вашите възпитаници продължават да се надяват на успех. Каква беше тактиката за днес? Тактиката беше да не се губят минути, но те се загубиха и това е много лошо за нашия отбор. Евгений Балев отпадна от генералното класиране, допусна една грешка или може да кажа не му издържаха нервите, опита се да прави прикарване, което последствие се оказа в негов ущърб. Но за всичко това по реда си, защото тук след 20-я километър виждате какви акции се предприемат отпред. Освен Борислав Иванов и Мартин Грашев от Добрич също бе сред активните с номер 73. Тук поредната атака отпред, докато фаворитите след 3 състезателни дни не обърнаха като че ли внимание на тези акции, а по-скоро се дебнеха един друг. Много високо темпо. Много високо темпо, интересите бяха доста сериозни от всички отбори, опитваше се така да се редуцира групата и в последствие ще стане въпрос за това, наистина това нещо се получи. Време е да надникнем в историята на нашия българският колоездачен тур, който започва през 1924 година от столицата. Първи победители Георгия Баджиев и Коста Дюлгеров. После битката е подновена през 1935. Идват годините на Милко Димов, на незабравимия Боян Коцев, който е в колоната първия трикратен победител в обиколката от 58 до 60-та. Чужденци се намесват през 65-та, когато Иржи Хава от Чехия успява да изпревари всички. После Ян Венцел, също чех, Ден Хартук от Холандия, полякът Шурковски, как да го забравим, руснаците Скозирев, Шарафулин, полякът Ковалски, Госятников, също от Русия, за да дойде и часът на германецът Шмайсер, който защитава германската чест през 1977 година. Христо Зайков между 94-та и 96-та дублира успеха на Боян Коцев с 3 поредни победи. По 3 успеха имат още и Павел Шуманов и Ненчо Стайков, докато през миналата година Ивайло Габровски стана първият бегач с 4 победи в нашата обиколка. Ето го отпред в групата Роман Колцов, но в групата на преследвачите. Да, в един момент след Сливен групата се сцепи на две, там се получи едно прикарване по вятъра, което, именно за което говорих, за тази грешка, която направи Евгений Герганов, или най-вече така не му издържаха нервите, опита се да реши състезанието в този етап, което му изигра лоша шега. Отново
Красимир Коев беше активен. Отпред се оформи едно чело някъде след 50-тият километър. Борислав Иванов, Роман Майкин от Русия и Диас Андрес от Колумбия, който в нашата обиколка върти педали за отбора на Съединените щати Екс-Реджи. Не знам дали правилно го казвам, но това не е чак толкова важно. Тримата направиха откъсването. После Михайло Радионов от Украйна и Красимир Коев догониха тримата отпред и се получи една такава ситуация. Петима начело на колоната, в средата група от 17 бегачи отзад основната група, като аванса на бегалците надхвърли 3 минути. Аз мисля, че причината за да тръгне така сериозно да се атакува в основната група бе именно атаката преди това на Красимир Коев, тъй като той е един от лидерите в състезанието, състезател, който ще се бори за крайната победа. Това до някъде изнерви останалите състезатели в колоната. Получи се интересно бягани след Сливен по страничния вятър. Така, което по-нататък така допринесе много за някои състезатели и тяхното време в главното индивидуално класиране. За сметка на това някои от лидерите отпаднаха и останаха в трета група, което за мен, аз позиционно мисля, че вече са далеко от крайната победа в обиколка на България. Скорост над 45 км на моменти. Скорост от порядъка на 55 на моменти имаше до 60 км средна скорост по време на етапа в определени моменти. Интересно състезание, динамично, но този етап винаги е предразполагал към такава висока скорост. Като се върнем години назад, имало и много по-интересни етапи от този, но определено етапа наистина беше много интересен. Отпред двама бегачи имаха сериозни амбиции и позиции най-вече в генералното класиране да търсят тази развръзка. Колумбиецът Диас Андрес заема пето място в генералното подреждане с 1 минута и 16 секунди закъснение от руснака Роман Колцов. Другият потенциален фаворит тук е Красимир Коев от Добрич, 14-то място на 2 минути и 20 секунди. Докато останалите са твърде назад, имат закъснение от 37 секунди, от 37 минути до 1 час и 1 минута. Да, аз пак повтарям, че главният виновник за тази развръзка е Красимир Коев и той допринесе за тази динамика по време на етапа. Много равностойни смени. Виждате стойката на Красимир Коев. Тук той за малко подпочина по-назад в групата, но виждате отново заема своята позиция при смените. Изключително активна работа и на Борислав Иванов, който като че ли беше най-свежия в това бягане до морето. Продължиха отзад опитите за съкращаване на дистанцията. Въпросът тук бе дали силите на петимата ще издържат. Как преценявате синхрона на бегалците? Синхрона е добър, но имайки в предвид, че те направиха атака много рано в етапа, почти беше сигурно, че няма да успеят и няма да им стигнат силите до края на етапа. А още повече след като групата отзад се сцепи на две и избягаха 17 много силни състезатели, всичките така с потенциални желания за крайната победа, беше ясно, че ще бъдат застигнати. Борислав Иванов най-често водеше. Красимир Коев като че ли беше диригента на бегалците. Той влезе в диалог и с Диас Андрес. Владее португалски краси много добре. Дълги години се състезаваше за Палмейрас от Тавира. Така че имаше начин да комуникира с чужденците отпред. Отзад обаче каква беше комуникацията? При такъв етап, при тази висока скорост, трудно се комуникира между треньори и състезатели, така че комуникацията беше трудна, но мисля, че в този етап се допуснаха много тактически грешки от страна на всички състезатели и на много от отборите. Ето го с номер 102, Диас Андрес. Тук бе разрешено и да се подкрепят колоездачите, така че след изхабената енергия малко шоколад нямаше да бъде в излишък за Борислав Иванов.
Краси Коев по-рядко прибягваше до бидона, но след Сливен нещата като че ли се пречупиха. Отзад втората група здраво завъртя педали. Ситуацията не бе в полза на бегалците, защото те някакси се разколебаха, докато тези преследвачи наистина бяха в стихията си. Да, определено в един момент разликата достигна 5 минути до основната група от избягалите, групата на Красимир Коев до основната група, но в един момент, когато групата се сцепи на две, така много силно подкараха именно тази втора група след Красимир Коев. Така първите състезатели започнаха да се двумят, тъй като много бързо се топеше разликата и в един момент виждаме тук, че групата ги поглъща. Ситуацията бе изключително неприятна за фаворита Роман Колцов. Руснакът изцеди физическата си енергия. Ето тук се опита да подкани някой от бегачите да динамизират гонката, но не намери спътници. Тук вече виждаме след Карнобат, че темпото на бегалците не е чак толкова високо и ситуацията беше ясна. До Бургас в последните 25 км задачата бе една. Задачата за всички, които се интересуват от този спорт, да разберат на каква разлика ще дойдат двете групи, тази отпред, защото тя вече се превърна в единно цяло, след като виждате как бяха застигнати бегалците и групата на жълтата фланелка. Ясно бе, че Роман Колцов танцува само един етап в жълто и че ще бъде съблечен, но от кого? Отпред имаше 6 състезатели с възможности и по-важното бе кой от тях ще има най-предно класиране. Томаш Бучачек от Чехия, Диас Андрес от Колумбия, Евгений Решетко от Русия, Франциско Перес от Испания или пък германецът Белка, заедно с сърбина Хасанович и още един руснак Косяков са тези, които имаха шанса да бъдат отпред и да се надяват на успешна развръзка. Така че българин няма в челото на състезанието до тук. Лоша ситуация. Изключително лоша. Аз пак казвам, единственият българин, който може да се надява да обличе и той със сигурност обличаше жълтата фланелка, това беше Евгений Балев, но в един момент така не от неможени, не от свършване на силите, а повече така нервите ни му издържаха в етапа и това се оказа фатално за фланелката. Ето ги последните метри. Робърт Бенджих от Германия спечели четвъртия етап в Бургас. Още двама негови сънародници на почетната стълбичка, Ерик Мох и Тино Майер. Томаш Бучачек от Чехия утре ще облече жълтото трико по километрите от Бургас до Добрич. Той има аванс от 4 секунди пред тези, за които ви казах преди малко. С това, уважаеми зрители, завършва нашата поредна среща с 60-та международна колездачна обиколка на България. Българите Красимир Коев, 9 на минута и 8 секунди. Толкова е и пасивът на Владимир Коев. Това са двамата наши бегачи, които очевидно ще запазят шансове за краен успех в обиколката. С това се разделяме. Довиждане, ще бъдем заедно отново утре, когато е петият етап от Бургас до Добрич. Довиждане!